Това е много запарно. То хора е тук телевизията. Добър вечер, уважаеми зрители. Започва поредното издание на предаването Футбол Ферплей с водещ Богомил Маринов, мечката. Това е предаване на Българска асоциация по мини футбол. Тук всеки един от вас, всеки един гост може да каже това, което го вълнува, тревожи, радва. Може да си говорим за абсолютно всичко. При мен тази вечер са едни невероятни хора, едни много добри футболисти, голями таланти на мини футбола, но след малко те ще ви разкажат сами за себе си. Предполагам, че ще ви бъде доста интересно да чуете интересни неща, както за техният отбор, така за техните хобита и също така и за фирмата, в която работят, защото, както им казах преди предаването, ние си определяме с нашата операторка какво ще си говоря с нашата предаване, така че никой не може да ни каже, че това е нещо реклама. Ние позволяваме да има реклами в Близо TV, така че спокойно това да не ви представя. Добър вечер! Как се чувствате? Спокойни сте? Няма проблеми? Или по-лесно ли на терена или тук пред телевизията? Как е по-лесно? Лично за мен на терена е... На терена много по-лесно. Именно до начало беше така, но след като минах около 15 минути пред телевизионния ефир, няма проблеми. Ще ви помоля всеки от вас да се представи, да почнем от ляво надясно, все пак от, казва, от ветерана на фирмата, нали така? Да, ветерана на фирмата, да се представите, да кажете как се казвате, в кой отбор играете, на какъв пост и с кой крак идете, разбира се. Казвам се Валерий Борисов от фирма Dreamix. Играя защитник, по-скоро бек и играя с техника. Така, здрасти, аз съм Денис, Денис Данов, също сме от Dreamix. Миналата година се водих капитан на отбора, тази също предполагам. И играя главно защитник и това е да. Не сте избирали капитан официално тази година, но то просто си предполага се, че трябва да продължи капитанството, защото никой не е... Няма оплакване. Няма оплакване, значи добре водиш отбора. Ще ви има накрая сезон. Добре, води, аз съм Стоян Митов и аз съм от фирма Dreamix, играя централен защитник и играя с десния крак лап. От колко години ще се занимавате с футбол, така да ми разкажете как те протекла така до сега? Така да речем вашата футболна кариера, дали сте играли някъде в отбор или само в квартал, в училището, защото все пак, за да продължавате да играете, трябва да сте западни пред това от малки. Ами, аз лично си играя от края време, т.е. от 10 годишен в Мафата съм си играл футбол. Винаги не съм бил защитник и сега продължавам да бъда. Искам да вметна, че съм впечатлен от нивото на IT лигата. В началото си мислих, че няма да особено високо, но в сравнение с, примерно, съм участвал на двата турнира Каменица и не е много по-различно. Има си предизвикателство със сигурност. Интересно е. Аз лично съм играл от малък в квартала. Имаше голямо тели прахи на махалите и сме играли квартал срещу квартал. От там се почна. Не съм тренирал, но от там моите страсти от квартала почвам да играя. После съм играл в училище, отбори, в университета. Играл съм малко за Софийски отбор в мини футбола и сега вече играме в IT лигата трети и четвърти сезон. И аз съм играл в квартал, но съм и тренирал до 7-ми клас, тогава прекъсна, за да влезе в гимназия. Съм тренирал и в ЦСКА Югославия. Отделно после продължих да играя малко по-аматьорски, нали, в гимназията и после спрях, защото почнах да плувам. Но в университета имахме лига, която тип точно най-ти лига, но за отбори на, как да кажа, от хора само от университета, защото съм в Благоевград, съм учил в Американски университет. И след това в IT лига, в неделната лига и така да съм играл на доста места и продължавам да играя. Добре, благодаря ви. Кой ще ми разкаже кой и как даде идеята за създаването на отбора, как така се решихте фирма Dreamix да се обедини и да направи отбора в IT шампионата? Затова към тебе се обърна. Ами идеята е да даде един колега, който всъщност с последствие спря да играе. Затова имам и нов ръкъм за амбицието на Dreamix. Иначе идеята ни се отразява добре, понеже, нали, ние примерно тренираме или играем в футбол горе-долу и долу, но други колеги не са толкова редовни, но IT лигата им дава някаква такава мотивация да бъдат по-активни, да близо да плотна, да им по-добри резултати.
Сигурно се позиция. Ефектът е доста позитивен към сплотяване на екип, според нас. Аз това ще го питам. Доста е позитивен. Понякога, нали, като паднеш, не е много приятно, но все пак е сплотяване на колектив. Най-малкото имате заедно играта и знаете, че зависите един от друг, нали? И е доста полезно от към тази перспектива, нали, за една фирма да има сплотен колектив. Абсолютно. Има емоции, да речем, предишния ден, преди мача, след мача, това как сте играли, как сте поедини, има коментари, предполагам, помежду си. Винаги, нали? Разбори след мача, преди мача, какво стана пред на път, да не се повтаря. И... Да, кой е виновен, кой не виновен. Да, дори в началото, бяхме доста ентусиазирани, купихме си камера, снимахме си мачовете, после ги гледахме, анализирахме, беше така забавно, защото всички се събираха, гледаха ги. И... Наистина си беше интересно се да си правите анализ като на големите първенства и мачове, като си правите големия. Беше интересно. Супер. Добре, ще можете поне да ми така разкажеш, ако не е тайно, разбира се, за вашата фирма, с какво се занимава, от колко време сте на пазара, какво правите. Нали, все пак на нашите зрители ще им бъде интересно, а все пак някои от тези зрители може да станат и бъдещи клиенти. Ами, фирмата съществува от около 8 или 9 години. Най-силните страни са ни веб технологии и приложения. В момента правим веб приложения върху работни бази данни. И също ми силен департамент, който е за бизнес интелигенс и анализ на данни. Фирмата не е голяма, което ни е доста голям проблем в IT-лигата, понеже ни къса резерва в Америка, но гледаме да компенсираме от към... Но има качество според мен. Качество, успоредност, смисъл. Това са били идеите още при основаването и... И така. Добре, добре ти. Сега, не случайно нашето предаване се казва Football Fair Play, защото ние постоянно апелираме, нали, не само моите гости, постоянно в частни разговори на игрищата, за да има ферплей игра, защото за нас лично това е най-важното нещо. Вие да дойдете, да разпуснете, да няма напрежение. Не може да има спортна злоба, разбира се, всеки иска да победи, всеки иска да се докаже, както пред себе си отбор, така и пред противниците. Но преди всичко ферплея трябва да възтържествува накрая. Има една бариера, която не трябва да се преминава. И ние, както си говорихме, че всички съдии, всеки иска да идва да свири най-чемпионата, защото наистина това за мен лично мога да говоря лично за мен и това най-голямо удоволствие. Как казвам, винаги се отнасяте коректно, за което ви благодаря, разбира се, не само мен, но целият екип, от цялата асоциация по мини футбол. Отнасяте се коректно, дори да сгреши някой съдия, да има грешки от някъде другаде, го приемате с разбиране и ние по този начин разбираме ферплея. Затова ще поля, точно вие сте хората, които да кажете как го чувствате, как го мислите на нашите зрители, които ни наблюдават. Ими, ферплей трябва да има разлика между груба игра и твърда игра. Нали, добре е да се придържаме към твърдата крайна сметка, да няма излишни и ненужни нарушения по терена, все пак задоволствие се събрали. Идеята е доста това, че играем за удоволствие, е по-добре нали, да понякога дори да оставиш човека да те мине без да го фаулираш, въпреки че има възможност да го фаулираш и може да стане опасна ситуация, но според мен е много по-добре ти се почувстваш, че нали, окей, може да си заради тебе да стане опасна ситуация, но ако пък случайно контузиш човек, ако има такава нали, възможност, по-добре да не го правиш. Защото след това пък на тебе ти е много по-кофти, отколкото това, че примерно му вкарат гол. Това е лично мое мнение и според мен интелигентните хора така разсъщават. Не играме тук за пари, играме за удоволствие, както каза Валери. Аз искам само още нещо да кажа, че примерно, това, което примерно, мен най-много кива от фейерплея и от играта в IT лигата, че в много случаи съдията не вижда дали аут, корнер, фаул и свири пряко е грешно. Но примерно другия отбор, когато се признае и върне топката или сам каже и съдията ми решението, това прави супер добро впечатление и матч тръгва по съвсем друг начин, защото вижда, че обстановката е... Абсолютно, напрежението веднага спада. Да. Аз съм взял по-спорени матчове, нали, които има голям заряд. Една такава ситуация и има явно някои футболисти, които усещат и искат матча да мине нормално, защото аз не изключвам лиятишен пенал, към и за другите първенства.
не си признат, напрежението става наистина зряло. Обаче някои по-битни футболисти, които знаят за какво иде реч, като излезне, като го чухне, като не съм видял да рече нас, веднага си признава и усещам как 50% от напрежението спада, защото те стават някакси като че ли това нещо ги сподява. Много по-добре признаваш един тъч, един корнер, отколкото нали, да се дигне напрежението, груби влизания и нерви по терена. Абсолютно, абсолютно, да. Много ви благодаря, много хубави думи. Сега малко да излезем от темата футбол. Разбира се, ако не е тайна, тук ще тръгнем да ви разкажете малко повече за вас. Имате ли семейства, аргенини, дали сте аргени, дали сте женени, защото тук с нашата операторка всеки път му казвам, че три пъти сме кумували, нали, на гости, които са били в моето студио. Харесвам ги, има такива случаи, защото те течат надписи, харесват някакви, има ли телефон, има ли връзка, така че сме кумували. Да знаете за какво става, просто не знам сега, ако не, дали ще ви време. Ами не съм женен, имам си приятелка. В началото така проблем беше, но вече два пъти седмично така стигнах към футбол. И опознаш, които и толкова не ги пуснат, така че. Добре, аз добре, как така, защото да, това си един проблем, вече реализваш по някакъв път до късно, после се сядете, пиете по биличка, правите разбор. Имаше даже един случай с един ваш колега, точно от IT фирма, каза, голям проблем взимат има се с жена ми. Викам, защо, приятел, той казва, ми защо? Защото, нали, аз играя по принцип на Баухаус Арена и тя е свикнала, че като дойда трябва да се скарам, защото има много топчета в къщи, нали, по легла, нали, топчета от постоянно в пара и позвана топчета и вика, тя е свикнала топчета. Обаче в зимата, вика, аз съм ратар. Вика, зимата, студено времето, играхме на асфалт, нали, на площад, казвам, така, то нямаше удари към мене, няма топчета, не съм потен, прибрах се, вика, три дена не мога да обясня, че съм ходил да ритам. Така че, уважаеми приятелки, уважаеми съпруги, пускайте мъжете си да играят мини-футбол, да се забавляват, защото наистина това нещо ги прави щастливи. А сега ние като мъже да си кажем, ние ако искаме да излязнем, па ще го направим. Един мой колега сега вика, аз отивам, вика на матча на време, старите седи, жена ви значи, отивам матч. Аз отивам, после мокрят малко фенелката с вода, тя е мокрят на бъде вътре, така че има вариант. Но не се стига до там, моля, не се пускайте. Аз първо ти питам сега, на живо ли сме имали после запис, за да знам какво да кажа. На живо сме имали запис после, така че внимавай. Значи, не съм жен, не имам правя тръкър, какъв си жен. Шегувам се, да, заедно сме, вече две години ще станат. И всъщност не се разбирам, тя ме пуска всъщност да играе на мачове, без проблем, защото всъщност тя обича да гледа футбол, даже много пъти идва на терен и я гледа нашия отбор как рита. Супер. Което е плюс, нали, мога да играя без да се чуда сега, нали, два матча стана седмицата, ще мога и трети да играя нещо такова, така че това няма проблем и съм доволен доста. Това е супер! Да. Супер е. А трябва да кажем само да нямаме приятелки, само това да кажа. Да, какво имаш ли, нямаш ли, ама не ще търсим да... Не, нямам приятелка и аз, единствен, ерген съм и... Какво друго да кажем, колко пъти е да седиш? Аз си ритъл един път на този тъп, но съм ритъл по два пъти. Да. Значи ти нямаш такъв нямам, да. Но тук е момент, ето нашата операторка, тия пари, които сме ги заделили, нали, за тъмън бяха по събрани малко за пера, за микровълнове и за това, за това, и за един крушинг подарим все пак. Ако стане така в това пред нашата пера, така че да сме спокойни. Много ви благодаря. Някакво хоби, какво обичате да правите в свободното си време, като не сте на работа, като не сте на по-свободните терени? Ами, поради разлики. Активна дейност навън, в смисъл колело, каяци, ходя на планина. Особено полято ми е много присация. Морето не е толкова. Да. Аз лично също супер много обичам спорта, не само футбол, тенис на маса играме. Обичаме фитнес се занимавам, но въпреки това дори да не е на работа и от тази гривата, пак събота неделя ходя да играя футбол с приятелите, които тава. Също се събираме, което за мен е доста. При мен е малко по-различно, нямам много време свободно, защото освен Dreamix съм съосновател на много мобилно приложение, което се казва Гражданите. Това е интересно за какво става въпрос. Да, то е едно мобилно приложение, което е за снимане на нарушения на пътя и за 3 месеца доста избухна и има много хора, които го ползват и за което ние сме много благодарни. И покрай него има прекалено много работа, нали? И много свободно време нямам, но свободното време го използвам точно за спорт.
пътувам доста, аз прекарам доста време в щатите и също така доста и обичам и да чета като има време и това ми че са ми хобите. Добре, това е много интересно и каза за това твоето начинание, което си ги почна. За тези неразумните шофьори, да, за които карат толкова разумно, даже оне ден и премиера Бойко Борисов беше казал, ако видите някъде, снимайте, правете, струвайте. И аз, както го беше казал, отварям на другата сутрин на новините и чета, че някой момче се хвърлил върху някаква кола, нали там, че е карал неразумно. Точно с това ли, за какво точно това въпрос да ми обясниш? Еми идеята е следната, че хората, които го направихме това приложение, мислиме, че вярваме, че може да се подобри културата на пътя, но, това подобрение може да дойде само ако се иска от гражданите. Тоест, тя няма да дойде промяната от политици, няма да дойде промяната от бизнес, а ще дойде от гражданите с подкрепата, разбира се, на институциите и на бизнеса. Направихме го, защото имахме едно от другите момчета, където нали, даде идеята реално. Имаше инцидент на пътя и оттам разбрахме, че реално много голяма част от хората, като правят нарушение, си мислят, че са сами на пътя. Тоест, примерно като се предреди, нали, ти си чакал 40 минути, той те предрежда и отива най-отпред. И това нещо все едно няма никой друг, на който той пречи, а то не е така. И реално видяхме, че ако ги покажеш тези хора, т.е. ако ги снимаш и ги сложиш в една платформа, защото както преди малко каза, нали, Бойко Борисов каза, фани снима и какво става? Да, идеята е точно това нещо, че като има много хора, които реално показват, че това нещо ги интересува да се подобри културата на пътя, имаш мястото, където да ги качиш тези снимки и знаеш, че след това се взима действие на базата на тези снимки, наистина има ефект, тогава на тези стимулът ти да го правиш едно по-голямо. Имам предвид, не е на хаос, не си сам, имаш в момента за 3 месеца над 22 000 човека, където ползват приложението, което за България е нещо огромно. И това нещо наистина окуражава самите хора, окуражава всичките във веригата, т.е. от столичен инспекторат, КАТ, нали, КАТ цяла България, до бизнесите, които в момента самите бизнеси казват на служителите си за това нещо, т.е. където имат много флит, много коли. И точно тази сплав, където ще бизнес, институции, но гражданите в центъра, т.е. те са водещите, де факто ще постигнат промяната. Ние вярваме и го виждаме, че вече има реален ефект. Това е цялото на приложението, защо го направих. Много ти благодаря за това нещо, което сте направили. Благодаря. Аз съм сигурен, че, както казваш, ще работи и ще продължи да се развива това, но с много бързи темпове. Аз така ми се струва, че всеки един, малко ще бяхме това, но това са точно интересни неща, всеки един, като се качи на колата и казва, всеки ден четеме много голями гадости. Тук е станало тежко пътно, там е станало. Или обаче всеки си казва, абе на мен няма да ми се случи. Нали? И всеки си кара как си иска, особено по малките квартали, по малки тулички, нали, което е много грешка и за това, което сте направили, мисля, че аз съм сигурен, че ще помня много. Добре, да ми разкажете така за какви са ви амбициите в лигата? Какво място искате да завършите? Имате ли амбиции за на по-горно класиране, за в таблицата? Нали? Това ще ви е така доста интересно. Ами, имахме планове за горната половина, че и малко по-нататък, но имаме доста контузии в момента и това няма да се случи. Иначе вече в кандидатурите се счита за бонус, в смисъл кандидатурите за работа, ако играеш футбол, мина си първата фаза, така да се казва. Тържим си админ, примерно, който играе футбол, веднага да се обажа. Добре, админ, който играе футбол, да се казва веднага след предаването да звъни като Дакирен, нали? Като Дакирен, директно. Да, и това ни бяха целите, да минем горната половина, но сега не винаги се получават добри мача, да няма хора, някой контузен, не може да се събере, но искаме да играме хубаво и след мача, както прямо вчера да загубихме, но поне играхме с желание, с хъс и след мача се чувстваш добре, въпреки че си загубил. Това не е идеята, да играме хубав футбол, който нас да носи удоволствие. Най-важното е след мача, реално да се чувстваме добре. Дори имало е момент, когато сме били, обаче не сме чувствали добре заради начина, по който примерно сме били или нещо друго. Но много по-важното е рано да отидеш там, да играеш, да спортуваш, защото всеки знае, че работа на програмиста е заседнала по цял ден пред компютър, по цял ден на стол. И това най-малкото те раздвижва, нали, е полезно за здравето. Освен това, футбол е за разлика примерно от спорта като тениса. Ти дава тази възможност с много хора заедно, не да сте двама само, което ти дава и тази възможност да комуникираш с други хора,
А самата IT лига така направи, че мога да комуникира с хора с сходни интереси или професии, което е още по-добро. Да. Да ни разкажете вашето мнение за Българска асоциация по мини-футбол. Винаги питам моите гости, защото за нас наистина е това много важно. Слагаме положителните неща. Кажете нещо според вас, което мисли, че може да се промени и нещо, което трябва да се направи, защото ние трябва да слушаме вас. Това нещо направим за вас, виждате да се забравяте. Наистина, сигурно имаме грешки, сигурно има някои неща, които не ви харесват, но точно ли тук е мястото да ги казвате, защото ние после седиме, гледаме предаването, изличаме си някакви нали, пулки, някакви анализи правим. Така че ще ви благодаря да си кажете и вашето мнение. Тоест мога да критикувам? Може да правиш твоето личко, да. Аз преди до затова. Значи от към организационно нямаме оплакване, всичко е супер, не се е новия нов, много готин. Аз честно казвам, не ми харесва на новите терени, че средния малко, особено по едно време беше изкопан, задържаше много вода и даже без да има много вода. Все пак ние искаме и да ни е приятна играта същата игра, ако някакъв случай не е така. И другото, аз лично се съм се чудил защо терените, дали няма някаква вариант, все пак терена да е закрит, мисъл даже няма нужда да е някаква стабилна конструкция, примерно като на тук има на Мусагени си неща, които са с такива временно покритие, да. Което може да се опъне. Понеже... Коментираме това нещо, да ти кажа и така от секрет, ще видим какво ще стане. Понеже понякога на сезона се потяга, почваме по-рано, примерно март месец или пък играем декември месец, зима е вали с някакъв малко по-гошно било, поне да е закрит. Добре, благодаря ти. Коментираме го, това има така някакви идеи, ще видим да чухме народно. Аз така, че първо съм супер доволен от цялата организация, атмосферата, защото е супер различно това да играеш с вършите приятели с най-мите игрищи да играте, колкото като организирано, има съдия, медицинско лице, в началото има музика, строяци, шампионска лия, химна, носи атмосфера и е много хубаво, но това е друго нещо, което поне през, защото играме до декември месец се случва, ако има анализ и покритие, ще е доста добре. Да. Това е главното. Да. Защото съм играл в неделната лига едно време, като беше още тук бяха терените. Да. И съм видял, че прогрес е много голям работа. Сега има сайт, нали, виждаш мачовете. Особено това, че направихте да се виждат мачовете за целия сезон. Този виждаш какъв е, кога играеш, а не да ти дават седмица за седмица голям плюс. Моята критика също беше това, което Валери каза е за игрищата, че зимата, защото все пак ние не сме професионални футболисти. И при нас да се контузиме, според мен шансът е много по-голям при лоши условия, отколкото един човек, който е тренирал и организма му е свикнал на тези условия. И това ми е на мен единствената критика, че зимата според мен няма да коста толкова много, да се сложи едно платно да се закрие, най-малкото да не вали, да не мокри, да стане хлъзгаво. Защото махнахте бутонките и понякога се хлъзгаме. Да, те бутонките са махнати заради нали, да не става така. Да. И оттам видяхме, че малко намаляха ни сте на контузите, но това сте прави за навеса, коментираме ги тези неща. И пак казвам, дано така дано се случат, всички ще бъдем доволни, както вие така и ние, нали? Добре, да ми разкажете сега, да ми кажете от кой български отбор сте, на кой отбор симпатизирате? В България, в чужбина? По принцип на Левски, но... Обаче вие ни казвате така, по принцип на Левски много има не... Както гост остана технически директор, там загубих интерес, честно казвам. Така ли? Добре. Аз сега седя от Лудогорец, поне да си я се опитва. В Европа на кой боре симпатизираш? Ами, не го седя активно Европа. Не го седя. Иначе с приятели винаги може да би гледал мачове от Шампионска лига, но не е да го седя активно. Аз от българските отбори следа първенството, гледам дербите, но нямам пряк фаворит за шампион или на който симпатизирам супер много. Но евроотборите симпатизирам на Милан. За мен са доста добър отбор с история в турнирите. Сега наистина формата е малко слаба в момента, точно няма пари, нали? Но се надявам, че сега ще тръгнат нагоре, защото са един отбор с традиции, заслужават да играят хубави турнири. И да, редовно следа, примерно евротурнирите, Шампионска лига. Значи днеска си за Реал Мадрид, така разбирам. Ми, ти казвам, не съм точно за Реал Мадрид, както от Милан, италианска отбор. Да, не, аз точно така мислих, но викам там конкуренция, нещо, аз се си Ювентус. Мислиш, че това е някаква първи мач все пак Ювентус победи, но мисля, че ще... Сега ще се хвърлят Реал супер много, защото все пак си силен отбор, но надявам се, че Ювентус да вкара гол, че ще го успокои и ще има шанс да се класират напред.
Аз съм рускар. Бях много върл като малък, напоследък. Напоследък не съм, нали? Като малък съм пътувал и не знам, много съм ходил на мачове. А в момента просто не е интересно, защото тук какво да гледаш? Имам преди. Сега има малко промяна, че вкарват юноши, което е интересното, нали? Което е много позитивно, но допреди една-две години нито играхме качествен футбол и гледах само чужденци и то е абсурдно, нали? А в Европа съм фен на Челси, то е доста голям. И да, още от едно време Зола като играше, като малък и така като цяло. Честито шампионска титула. Да, Меси, много се радвам, че Морино се върна в Челси. И да, така. Благодаря го там. Да, да, аз го харесвам много. Добре, благодаря ви. Демирек, сега казвате, че след мача ви правите разбори. Обичате ли да сядете в някъде да се събирате, веднага след мача да пиете по една биличка, защото една биличка след мача винаги е полезна. Това Йохан Кройф го е казал. И правите ли разбор веднага след мача? Правим го на един друг мач, с който не играем в неделя по принцип, но фирмено не го правим за момента. Може би е грешка и така. Да, правим от време на време. Това е хубаво нещо да го правите, да? След матч емоциите са много силни. Няма време за хубав и смислен разбор, се и ядосан, нали? Първо не ядосан, искава да е повече цели си нервен, но и правим да преди матч главно, взимаме пулки от предния матч, който чу, да играем по-добре за следващия. Тоест, деня преди матча да го правим това. Много ви благодаря. Благодаря, че бяхте мои гости, така към края на нашето предаване. Има една игра, която малко ще ви изнервам с една малко помеха. Тъпка ви само потвърди играта. Игра на 21, който от вас победи. Има една символична награда, така от нашето предаване. Така че заповядайте. Без заградки направо почва така към камерата. Ваше едно кръченце като играме. Колко точки мога да направиш? Да, колко кръченца мога да направиш. На 21 на 20 минут правя, нали си? Това му казвам 21. Това си да е край, победи. Емето са, капитана си е... Забожи да смисли, че ще го пушиш капитана на фирмата. Обаче след това е спорта, особено си го казва на брата. Капитана, ето капитана, остави и казва, управяйте се ви, 20-ка капитан, не се пребори. Няма смисъл да научи рома учетата. Ето един ароматизатор, как имаш това от набора, с която си е помили футбол. Аз се го дам да... Мога да гледаш на капитана, който има това. И капитана също ще го помоля тук да напише нещо в нашата книга. Разбира се, към правилна предаването. Някакво пожелание, за който желаш. За лигата, за предаването, за нашата прекрасна операторка, която и за нея пишат така, доста често пишат за нея, си предържа, викам, е, гледайте, писани се за тебе. Така ще те бъде. После, разбира се, ще го прочетеме. Да кажеш нашите зрители, сайта, ще те помоля за нещо, което правиш. А, гражданите? На гражданите. Е, гражданите.bg, пред гражданите с J. Гражданите с J. Да, гражданите.bg, там могат да видят реално как се използва мобилното приложение, могат да свалят мобилното приложение, могат да го ползват, нали, да станат и те активни граждани, а не да подминават. Нали, или ако се чуват въобще, като видят нещо наредно на пътя, да не се чуват къде могат да го покажат, просто да използват приложението, защото е много лесно и интуитивно да се ползва. Много ти благодаря. Какво написах? Аз написах една мисъл, тя не е мога, която казва, че повече под тренировките, по-малко кръв на ринга. Тоест, според мен, наистина всеки един успех се дължи на усилени тренировки и много труд положен. Преди самия сблъсък, било то футболен, боксов или някакъв друг спорт, всичко е в тренировките. Добре, много ти благодаря. Ще ми помня една снимка да направим обща. Както се казва, далеко вече има момент, уважаеми зрители. Уважаеми зрители, надявам се, че е било доста интересно предаването с футболен клуб DreamX, с тези невероятни момчета, с тези невероятни футболисти.
Не забравяйте, всяка сряда от 18.30 часа започва предаването футболните деца на България, а от 19 часа предаването футбол ферплей и двете зводиш, колкото и да съм ви писал Богомил Маринов мечката. А след малко останете с Бизотиви, защото с господин Ростислав Чанев, не безвестен Роско, с апарата, който го знаят по хората, започва обзорното предаване на некогаде, за мен е най-добрата лига, IT шампионата, така че останете с Близо ТВ до седмако. Чао от мен, че отида на шампионската лига. Айде.